Има дати, които оставят своите следи в националната памет, разкъсват времето на епохи, извисяват се и проблясват с пламъка на мълни в тъмнината на миналото. 3 март, датата на дълго мечтаната свобода на България, се е превърнала в ден, на който си припомняме пътя, изминат от нашите предци, за да извоюват най-святото за един народ – свободата. Литературата разказва за различни човешки съдби, за дълга и упорита борба за освобождение. Тя е запазила историите на обикновените хора, придобили силата да променят съдбата на цяла нация, да прекрояват картите на могъщите империи. 3 март на тази дата ние отбелязваме нашия национален празник, свеждаме чела и се прекланяме с уважение и признателност към хилядите, които направиха мечтата реалност, от уважение към нас, за самите нас и за достоинството на държавата ни. На 3 март 1878 година в градчето Сан Стефано, днешния Шилкьой, предградие на Истанбул, е подписан мирен договор между Русия и Османската империя. С него се слага край на руско-турската освободителна война 1877-1878 година и след 500 годишно османско владичество се създава българска държава. Давам думата за поздравителен адрес от кмета на община Долни Чифлик, господин Борислав Натов. Уважаеми съграждани, благодаря ви за това, че се отзовахте на поканата заедно да отбележим националния празник на Република България 3 март. На 3 март 1878 година, преди 134 години, България възкръсна за нов живот. След 5 века робство, след завери, бунтове и въстания, след славни битки и чутовен героизъм, България отново има свое знаме, герб, парламент и армия, имаме държава. Никоя друга дата в националния ни календар не събира така в едно родолюбието, саможертвата, признателността, преклонението и възторга на българите от това, че сме свободни, че сме народ. 3 март не е само национален празник. 3 март е символ на възхитителния патриотизъм на борците от Априлското въстание от 1876 година, на саможертвата на Ботевите четници, на безпримерния героизъм на руските, белоруските, украинските, румънските и финландски войни, на славните български опълченци, положили своя живот пред олтара на Отечеството. В този ден България се появява на европейската историческа карта. 3 март е клетва за вярност пред идеалите на Ботев и Левски и всички онези борци, дали живота си за нашата свобода. На 3 март е възстановена историческата справедливост. Възвърнато е самочувствието на един народ. Защото свободата не ни е дар. Българското освобождение не беше дочакано, а беше изстрадано и извоювано от хиляди мъченици и герои. Народният подвиг и саможертва по време на Априлското въстание стресна Европа и накара най-светлите умове на епохата да издигнат глас в защита на българската свобода. Нека не забравяме Клисура и Околчица, Шипка и Шейново, Плевен и Стара Загора, Перущица и Батак. Без 3 март нямаше да го има нито 6 септември, денят на Съединението, нито 22 септември 1908 година, денят на независимостта на
към освободителите, които воюваха за България като за своя родина. Прекланяме се пред чутовния героизъм на българските опълченци и всички загинали за свободата на Отечеството. С синовна почет и преклонение поднасяме нашите цветя пред паметниците на признателността, символи на страданието и подвига, на силата и величието на една нация. Днес ние коленичим пред подвига и саможертвата на нашите предци. В празничния 3 март се изправяме пред своя дълг, мисия и отговорност, за да посрещнем посланията на времето и предизвикателствата на днешния и утрешния ден. Наша е отговорността бъдещето на Отечеството все повече да доближава България до идеала за чиста и свята република. Наш дълг е да работим достойно за нейното развитие и просперитет. Уважаеми гости и съграждани, честит национален празник! Честит 3 март, денят на освобождението! Нека България да пребъде през вековете! Да отдадем минута почит на загиналите за свободата на България. За всички това е славна дата, на този ден дошла е свободата. Цели 5 тревожни века нашите деди водели борба нелека с османли и зли. Има на Балкана връх един голям, нашият вековен враг сразен е там. Следва рецитал на стихотворението "Опълченците на Шипка" от Димитър Георгиев от 7 клас на село Василевски, град Долни Чифлик. О, Шипка! 3 дена моите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят и на бой реват. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят пурвата дива. И тела я стелят и кръв я залива. Буря подир буря, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върха пак и вика: "Търчете тамо са раите." И ордите тръгват с викове сърдити и ала грамолно въздухът разпра. Върхът отговори с друг вик: "Ура!" И снова дъжд куршуми, камъни и дърви, дружините наши оплискани с кърви. Пушкат ти отблъскат без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. Последния напън вече е настал. Тогава Столетов наши генерал ревна горломно: "Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори." И още миг ще падне заветния хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес, и още Балкана, щом буря зафаща, спомня този ден, бурен шуми и препраща. Славата му дивна като някой ек, от урва на урва и от век на век. Ветре задуха и зави, зашумете и вие гори. Разкажете навред по земята за великият месец април. Следва изпълнение на песента "Панагюрските въстаници" от възпитаници на село Василевски с ръководител Елена Лазарова.
Снегът на Шипка пак е светъл, върхът се къпи в тишина. Балканът само е свидетел на очумялата война. Поздрав по повод националния празник на България ще отправят към вас и децата от Общински духов оркестър град Долни Чифлик с ръководители Дима Коритаров, Страхил Кунов и Снежана Янкова. Младите таланти ще изпълнят за вас Наша дружба, Вята Рейчи, край Босфора и Вяра. Честит празник на всички и от детски танцов фолклорен състав Чифликчийче.